Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Отново голяма част от тях, разбира се, са свързани с предстоящия финал на първенството тази година. В Абу Даби голямата битка между пилотите на Мерцедес, Нико Росберг и Льюис Хамилтън. Директно към въпросите на Радостин Георгиев, няколко теми е повдигнал той. Едната е за безопасността, но ще коментирам отделно. Сега се спирам на въпросите, които той е повдигнал, свързани с изказването на Роб Смедли, че оставянето на възможността на двамата пилоти на Мерцедес тази година да се борят помежду си спаси шампионата. Да, Роб Смедли го каза пред мен лично, че действително той се възхищава от начина, по който Мерцедес успяха да проведат тази годишния шампионат, да оставят достатъчно свобода на пилотите си и да направят едно наистина равностойно състезание между тях, в което даваха възможно най-добрите възможности на всеки един от състезателите си за успех. Всеки един от тях можеше да направи така колата си, както намира за добре. Сега, относно надпреварата в Абу Даби, нещата са изключително прецизно подготвени, за да бъдат колите на възможно най-близкото едно и също ниво на стабилност, на издържливост, на скорост, и вече самите настройки отново ще играят ключова роля. Действително, този двубой реално спаси големия интерес към спорта, защото иначе, ако имаше само един пилот и един автомобил, на фона на всички останали процеси, които текат във формулата, нещата щяха да са много, много неприятни, наистина, вероятно. Но мисля, че битката в крайна сметка е много красива между хора, които са различни характери, но имат невероятно добра скорост, защото пак се връщам и на квалификациите, и на състезанията. Темпото е невероятно. Нико показа много добри резултати в квалификации, загуби състезания, загуби двубой с Льюис, но същото се случи в обратна посока. Просто много-много интересен, много-много интересно състезание. Следващия въпрос е какви са очакванията за следващата година, при положение, че правилата няма много да се променят, пак ли ще остане доминацията на Мерцедес и така нататък. Това е един въпрос, по който според мен вече много хора говорят и коментират. Истината е, че всъщност автомобилите доста ще се променят. Значи, дори по отношение на задвижващите системи, правилата са много интересни и големите спорове, които се водят в формулата и които се водиха в Бразилия, съвсем не са случайни. Значи, целите задвижващи системи са обобщени, ако мога така да кажа, или по-скоро 66 параметъра, 66 агрегата в тях, системи, подсистеми, са определени като предварително зададени от миналата година. И 5 параметъра няма как да бъдат променени. Или това са големината на двигателя, неговия тип, че е 6 цилиндров, V-образен, център на тежеста и някои допълнителни компоненти, например големината си, на задвижващата система, нейния капацитет и тези компоненти остават непроменени. Значи от останалите 32 елемента, 32 системи, подсистеми биха могли да бъдат променени. Това са 48% от задвижващите системи. 48% е много сериозно количество, което означава, че практически и Рено и Ферари биха могли да направят много по-добри задвижващи системи за следващата година. Разбира се, и Мерцедес би могъл да промени 32-та толкова важни параметри, да отиде още по-напред. Така че, вероятно ще има поне в първата част на следващия сезон картина близка до тази годишната с превъзходство на Мерцедес, но не е изключено да има и първо много по-малки разлики и след това отново едно постепенно развитие тогава, когато вече софтуера се напасне към
всички промени, които ще бъдат направени тъй или иначе физически в задвижващите системи. Защото тази година, това, което можеше да се променя, реално и което се променяше през сезона и подобри много работата на задвижващите системи, беше софтуера, разбира се, маслата, горивата, охладителните системи, които са свободни за развитие все пак в някакви параметри и в момента. И накрая, нали, завършвам темата с по-скоро е мнение дали Хамилтън ще спечели, че успял в директните двубои, че има психологическо предимство. Да, действително е така, но дали това в крайна сметка ще бъде един логичен финал на шампионата, никой не знае. Аз лично просто с нетърпение очаквам да стъпим на пистата, да се случи едно от онези незабравими състезания, за което човек разказва винаги. Както примерно винаги ще си помням 2010 година, когато бяхме в Абу Даби, начина, по който всички реагираха в прес-центъра, какво се случваше, след това вечерта, партито, тапата за шампанско, тапата от шампанското на Фетел е вкъщи, тъй че това са неща, които човек никога не може да забрави. И лично аз се надявам на именно подобен финал. А кой ще спечели? Честно казано, мисля, че това е, нали, обект на хора, които обичат да залагат, защото тръпката ще е още по-силна. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.